Здравейте! Започва Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоанна Левиева Сойер. Демократичната общност по света се тревожи за състоянието на руския опозиционер Навални. Ще ви покажем репортаж след малко. Ще коментираме също дали светът има нужда от нов глобален пакт срещу пандемиите. Епидемията от COVID скъсява общата продължителност на живота в Европа, сочи изследване на Евростат. Най-голям спад 1,6 години е регистриран в Испания. Следва България с година и половина и Литва, Полша и Румъния. Вижте и другите водещи новини от деня накратко. Изпитанията с ваксината на AstraZeneca върху деца във Великобритания временно са прекратени. От Оксфордския университет съобщават, че нямат притеснения за безопасността на доброволците, но се изчаква окончателното решение на Европейската агенция по лекарствата за препарата. Актуализираната оценка за ваксината на AstraZeneca трябва да бъде представена днес. Вчера представител на агенцията коментира, че има връзка между препарата и образуването на кръвни съсираци, но все още не е ясно какво причинява тази реакция. Бившият италиански министър-председател Силвио Берлускони е прият в болница. Според източници от партията Форца Италия, 84-годишният медиен магнат ще бъде подложен на изследвания, след като през септември миналата година преболедува COVID. Иран ще се откаже от преговорите по ядрената сделка, ако види, че от срещната страна бави процеса или преследва други цели. Това заяви заместник-министърът на външните работи на Иран Абас Аракчи. Според него към момента постигнатото във Виена може да се нарече прогрес, но всичко зависи от Съединените щати. Вчера в австрийската столица започна среща, чиято цел е възобновяването на съвместния всеобхватен план за действие, известен още като иранската ядрена сделка. Делегатите на Русия, Великобритания, Китай, Франция и Германия водят преговори с Иран, а след това с делегацията на Съединените щати. Директни контакти по устата Херан-Вашингтон няма. През 2018 година Доналд Тръмп едностранно изтегли Съединените щати от сделката, сключена 3 години по-рано. През 2019 и Иран обяви, че няма да се придържа към нея. Русия не изключва възможността да блокира софтуерното приложение за видеоконференции Zoom на територията на страната. Причината – компанията, която се оказа сред лидерите, които предлагат подобни услуги по време на пандемията, е ограничила достъпа на руските държавни учреждения и агенции. От Zoom обясниха, че ще направят вътрешна проверка и тогава ще вземат крайни решения. От Кремъл пък поясниха, че липсата на приложението няма да затрудни работата на ведомствата. Частично би могла да засегне няколко висши учебни заведения. Русия ще разчита на свои собствени разработки. Допълниха от Москва. Протоколен гаф беляза вчерашната среща на високо ниво на председателите на Еврокомисията и Европейския съвет Урсула фон дер Лайен и Шарл Мишел с турския президент Ердоган. За протоколната снимка на лидерите в началото на срещата се отказаха подготвени само два стола за мъжете, а госпожа фон дер Лайен беше оставена да седне на дивана отстрани. Това предизвика широк отзвук в медиите и още за новия опит за затопляне на отношенията с Турция сега ще ни разкаже нашия кореспондент в Брюксел Десислава Апостолова. Деси, дали тази протоколна грешка е някакъв знак от страна на Турция и също забелязахме, че на последвалата пресконференция Ердоган не се включи. Какви са коментарите на анализаторите по тези въпроси? Добър ден от Брюксел, Йони. Тази протоколен гаф, както ти го нарече, или съзнателен обсъжданата тема днес в Брюксел. Анализаторите са единодушни, че всъщност това е знак от страна на Турция. Може би нека да припомня за нашите зрители само ситуацията, в която беше подложен дипломат номер 1 Жозеп Борел в Москва. Втори гаф с висш европейски представител, този път в Турция. И то в момент, когато Европейският съюз наистина се опитва да подаде ръка на Анкара. Днес от Европейската комисия казаха, че Урсула фон дер Лайен, разбира се, не е била щастлива с ситуацията, когато мъжете седнаха на столове, а тя беше принудена да седне на дивана. Тук даже нарекоха инцидента Софагейт или Дивангейт. Така че много ще бъде обсъждана тази тема и тепърва ще бъдат правени изводи, но всъщност по-скоро тя се тълкува като знак от страна на Анкара и то, както казах, в момент, когато
се очаква да бъдат водени важни разговори. Също и по въпроси за правата на жените и свободата на словото именно, и правовата държава. Именно човешките права бяха сериозна тема в този разговор и европейските лидери дадоха знак, че въпросът за тяхното спазване е ключов от страна на Европейския съюз в отношенията. Какво поискаха друго те от Ердоган? Точно така, за затопляне на отношенията между Турция и Европейския съюз се заговори някъде към края на миналата година. Европа наистина ще се опита да възобнови тези отношения след години на много, много лоши отношения по времето на Ердоган. А всъщност Европа ще се опита да следва политиката, както тук я наричат, на моркова и тоягата. От една страна да се опита да възстанови връзките с Турция, но и в никакъв случай да не прави компромиси. Всъщност темите, по които Европейският съюз не е готов да прави компромиси, са именно свързани с правата на човека и с върховенството на закона. И това беше категорично заявено вчера от председателите на евроинституциите в Анкара, като Урсула фон дер Лайен каза, че това дори не подлежи на коментар. Всъщност това, което и двамата казаха, и Мишел, и фон дер Лайен, беше, че съжаляват изключително много за това, че Турция се изтегли от Истанбулската конвенция. И аз съм сигурна, че тази тема ще продължи да бъде тема номер едно, защото това са въпросите, които всъщност хвърлят сянка върху отношенията между Анкара и Брюксел. И накратко, какво друго слага на масата Брюксел като план за бъдещо сътрудничество? Всъщност, тема номер едно, разбира се, за Брюксел остава миграцията. В момента в Турция има над 4 милиона сирийски бежанци. Това, което Европа се надява, е тези бежанци да останат там, а да не потеглят към Европа, за да не се стигне до втора мигрантска криза, каквато имаше през 2015. Европейският съюз се надява споразумението за миграцията да продължи да бъде спазвано и е готов да предложи и финансова подкрепа, и финансов план на Турция, за да бъдат поддържани тези бежански лагери на територията на Турция, също така и на Йордания и Либия. Така че това е основният въпрос, като заедно с миграцията се обсъждат и въпроси, свързани с икономическите отношения, с митническия съюз, който съществува на хартия, но не и на практика между Европейския съюз и Турция, за визовата либерализация. Така че от сега нататък все повече ще имаме повод да говорим за тези отношения. Благодаря ти, Деси, и ще очакваме развитието на събитията. Правозащитната организация Amnesty International обвини Русия, че бавно убива Алексей Навални. В техен доклад се посочва, че опозиционерът е принуден да излежава присъдата си при тежки условия и че е подложен на мъчения в затвора. Очаквано Кремъл отхвърли обвиненията. Повече от Дуран, от Джанан Дурал. Трети ден Алексей Навални е в болничното крило на затвора, в който излежава присъда от 2 години и половина. В Инстаграм опозиционерът сподели, че има висока температура и кашлица, както и че част от съкилиниците му имат туберкулоза. Направеният му вчера PCR тест е отрицателен. Темата Навални попадна и в годишния доклад на правозащитната организация Amnesty International за човешките права по света. Според тях, критикът на Кремъл е поставен в условия, които могат бавно да го убият. Според нас той е поставен в условия, които са близки до мъчението. Да лишаваш човек от сън е форма на мъчение. Това, че го будят на всеки 1-2 часа е мъчение, както и отказът да му бъде предоставена медицинска помощ от лице, на което той има доверие. Русия и руските власти вероятно са го поставили в ситуация на бавна смърт и вероятно търсят начин да прикрият какво точно се случва с него. Вчера пред затвора се събраха десетки привърженици на Алексей Навални, които настояваха за незабавното му освобождаване. Част от тях, сред които и личната му лекарка, бяха задържани. Очевидно е, че руските власти нарушават правата му и ние сме длъжни да попречим това да се случва. Вече беше извършен опит за убийство на Навални, беше отровен с новичок, а сега е арестуван и поставен в неприемливи условия. Говорителят на Кремъл Дмитрий Песков отхвърли обвиненията. Той беше категоричен, че Алексей Навални получава същото отношение, каквото има към всички затворници и че при нужда от медицинска помощ такава му е оказвана.
Светът има нужда от нов глобален пакт за пандемиите. Около тази идея се обединяват лидерите на 25 държави заедно със Световната здравна организация. Според тях, пактът трябва да е подобен на общите договорености, постигнати в международната политика след Втората световна война. Целта е заедно да сме подготвени да предсказваме, откриваме и ефективно да реагираме на заплахите за здравето. Дали обаче това означава някакъв нов световен ред? По темата ще разсъждаваме сега с Тони Николов. Здравейте, добре дошли в нашето студио. И така, Втората световна война роди Европейския съюз, обединение, което е безпрецедентно на държави с общи ценности, основани на демокрацията. Какво ще роди COVID епидемията според вас? Това предстои да видим, разбира се, и като казваме какво се случва след Втората световна война, добре да разберем къде сме в момента. Дали сме в май 45-та, да не сме още в Техеран 43-та, или сме малко по-напред, защото Европейския съюз е проект, който се създава доста по-трудно през годините. Така или иначе, ясно е, че сме, може би, изправени пред такъв разлом в историята, какъвто някои наблюдатели в момента смятат, че е бил 11 септември 2001, от който следваха тектонични глобални геополитически промени. Дали обаче COVID-кризата по същия начин ще разполови човечеството? Вече се усеща, че е необходима някаква решаваща промяна. И това, което се случва, трябва да кажа, че първите сигнали дойдоха някъде ноември миналата година. Спомните си, Шарл Мишел изговори тези идеи на един голям европейски съвет. След това ги изговориха от трибуната на ООН. Сега обаче по някакъв много странен начин те откликнаха доста изборно на картата се случи всичко това, което означава, че не всички са съгласни. И ми прави впечатление, аз много внимателно няколко пъти прочетох този манифест, който излезе, да кажем, за зрителите, едновременно в Le Monde, Frankfurter, Allgemeine Zeitung, El Pais и Telegraph. Да, сериозни авторитетни издания, да, които много се четат езици, от много хора, на много виждаме, езици. Виждаме, че това е тестване за едни промени. Рамката е за сега санитарна и няма дума за икономика и няма финанси. Няма дори споменаване на пари така в този текст. Е. Споменахте картата. Аз искам всъщност да я покажем тази карта. Тя е публикувана на страницата на Европейския съвет и показва държавите, които досега са се присъединили към подготовката на пакта за пандемията. С просто око се вижда, че това са предимно европейски държави. Северна Америка не е представена изобщо, а от Африка само три държави. В Азия, Корея и Индонезия. Така че да ви попитам това, дали е една нова възможност за Европа отново да бъде лидер на едни глобални процеси, които са неизбежни. Безспорно и е много обаче важно и показателно кои са страните, които не се присъединяват или по някакъв начин не са откликнали. Аз също пресметнах, че и първите коментари веднага стана ясно, кои страни нямаме. Нямаме Съединените щати, нямаме Япония, нямаме Китай, нямаме Русия, нямаме Бразилия, нямаме Индия. Нали? Това е достатъчно показателно. Но също време има много държави, които откликват. Това означава, че Европа в лицето на своя председател на Европейския съвет, в лицето на водещи лидери, като Ангела Меркел и Еммануел Макрон, тестват. Това обяснява, примерно, френските Тунис и Сенегал, нали, където Франция има определено влияние. Виждаме Южна Корея, виждаме Южна Африка, което е важно също. Но много интересна е ситуацията около България, защото почти всички страни без нашата са подписали. Имаме Сърбия, имаме Румъния, имаме Гърция, имаме страните Албания. Страните от нашия регион, да. Дали това трябва да е приоритет на бъдещото управление? Може би все пак напрежението около изборите у нас е довело до този факт? Аз нямам отговор защо. Не сме отвикнали по някакви други причини. Един много авторитетен френски наблюдател твърдеше, че всяка страна от поканените представлява някоя друга голяма страна, която не е откликнала. Примерно, може би Сърбия за Русия, да кажем Албания вместо Турция и така нататък. Можем само да гадаем, нали? Защо така се случва. Разбира се, че това е много сериозен проблем на дипломацията, защото, да кажем още няколко неща за този проектопакт, който и директора на Световната здравна организация лансира. Става дума за инициатива, която вероятно месец май ще набере сила и тогава тя ще придобие повече плът, по-конкретни очертания. Наистина въпросът е не просто как предотвратяваме кризата, казва, че следващата санитарна криза е въпрос кога ще ни удари. Ние не знаем и в момента светът е драматично разделен. Тук са социално-политическите измерения на този пост-ковид
пакт или ред, да го наречем така изведнъж, се оказва, че 13% само от държавите в света държат всичките ваксини. Са ги насочили към себе си. Останалите. Става ясно, че примерно от всеки 100 души в света, 49 американци имат достъп до ваксините и 0,9 в Африка. И затова проблемът е толкова сериозен. Нали? Защото става въпрос за лечение, става въпрос за превенция, става въпрос за съдбата на следващото лекарство евентуално. Нали? И много други важни неща. И това, което не се случи от 2005-та с SARS, тогава е първия опит да се направи нещо, което наричат генерален санитарен механизъм. И той бързо спира, защото SARS отминава. Дали сега ще се случи 2021 година до края? Това е много важно. Защото това означава да наречем новата инфраструктура на хуманитарността на човечеството да бъде създадена. Именно обаче, когато се решават глобални въпроси, се говори за идеи първо, не толкова за пари. Смятате ли, че има шанс всъщност това несправедливо разпределение на ваксините да получи така сериозна промяна в следствие на идеята за този така план? Така би трябвало. И това би трябвало да се направи дори някой казват генерични ваксини, ваксини следващи поколения, лекарства следващи поколения, за да има достъп, защото се оказва, че едни имат достъп до лечение и право на живота, други нямат. Ние си представяме как е тогава разделен света и какви бъдещи напрежения и как ще оттекнат те в една ситуация, която се измерва в момента с вървим към 3 милиона жертви от COVID епидемията, но в същото време десетки са милионите, които остават без работа. И онова, което ни чака, е не по-малко важно в тектонично геополитически план от 11 септември 2001 година. Кажете, според вас, като човек, който наблюдава отдавна процесите в Европа, кой от големите, така да ги наречем, европейски локомотиви, Франция или Германия, които останаха два след като Великобритания напусна Съюза, коя от тях виждате да има повече шанс да поведе този процес, изобщо да поеме лидерската роля в Съюза, която е неизбежна? Все някой трябва да дърпа останалите. Все някой трябва да дърпа. Не споменахме Борис Джонсон, който се присъедини, макар да излезе иначе от Европа. Така е, да. Но и двата локомотива, които споменахте, вие са леко кашлящи, нали, в момента. Така малко пост-ковидни и те самите. Ангела Меркел трябва да отстъпи мястото си. Предстои смяна в Берлин и всички очакват с затен дъх и там има определени напрежения. До година Емануел Макрон има много важни, много тежки избори, защото те първо до края на годината ще се види социалната цена и ние не знаем дали той ще има втори мандат. В този смисъл ми е много трудно да говори за личности. Има ги двата локомотива. Въпросът е кои ще са машинистите. Стигаме и до това, че всъщност винаги и накрая личностите, лидерите се оказват тези, от които зависим всички. И много всички. Голям проблем е, когато имаме избори навсякъде, не само в България, и се оказва, че след това няма кой да седне, така се каже, в креслото. Нали? В момента, като ще имаме криза и на победителите, нали? Това също се наблюдава. Така че ще ги видим. Нали? Затова е важно да се положат първите стъпки, да се направят някакви договорности, а 2022 вече може би ще бъде годината на някакви реалности. Аз ви благодаря за вашия коментар. Винаги е интересно да ви слушаме. Да. Благодаря ви. С това завършваме днес. Още новини по света и у нас и в следващите ни емисии можете да гледате. А сега е време за България в 60 минути. Довиждане!